В природата има места, където човек се чувства особено. Не става дума само за физическо усещане, а за някаква духовна нагласа, която е уникална. В България има такова място. С зелени планини, с бистри реки и с уникални пещери, които са свързани с митовите и легендите на българите. Това място е такъв извор на вдъхновение, че много хора на изкуството са били там и са правили своите произведения. В северозападната част на България, в полите на Стара планина, се намират 3 малки общини – Луковит, Червен бряг и Ябланица. Единствено през тяхната територия протича най-живописната и магнетична река у нас – Златна Панега, и се влива в река Искър. Заедно с реките Вит и Искър сътворяват уникални образования, едва върху 1% от територията на България. Когато ви се случи да минете покрай тая хубава бистра вода рано по мая месец и чуете как пеят неуморно панишките слави и флаките и градините, когато помиришете сладката миризма на синята благовонна теменуга, която цъфти тука из градините и горите покрай пътя, когато не можете да се нагледате на прекрасната околност от двете страни, когато видите как панишкия рибар вади из мрежата на белосребърните пъстри смържанени капки пастърви, тогава и само тогава ще можете да оцените златно-панишката хубост и величие. Това четем в пътеписа Златна Панега на възрожденския писател Цани Гинчев от преди 2 века. Днес долината е същата, съхранила чудото на природата. Златна Панега е единствената река у нас с уникален смарагдов цвят. Нежните синьо-зелени багри на водата са се образували от разтворения калциев карбонат и разнообразието от водорасли. Води началото си от най-големия карстов извор Глава Панега. Античното й име е Панакс. До началото на 20 век се е наричала Алтън Панега. Целебните й свойства били известни още на древните траки, елини и римляни. И днес се вярва, че в реката е съхранена силата на Панацея, дъщерята на древногръцкия бог-лечител Асклепий. Река Златна Панега е малка, но живописна. Преминава през територията на общините Ябланица, Луковит и Червен бряг. Площта на водосборния басейн е едва 4% от река Искър, в която Златна Панега се влива. Водата е издълбала феноменално красиви каньони с уникална флора и фауна и десетки пещери, посещавани от туристи от цял свят. Тук е събрано най-голямото богатство от скални феномени на повече от 120 милиона години. Над 700 пещери разкриват тайнството на природата ваятелка. – 26 защитени територии пазят девствеността и очарованието на забележителния и характерен ландшафт. Пещера Проходна е една от най-известните пещери в Карлуковския карстов комплекс. Представлява естествен скален мост, дълъг близо 400 метра и висок 45 метра. Това е най-големия пещерен свод в България. Пещерата е осветена и от феномена очите на Бога. 2 почти еднакви по големина отвора с формата на очи.
скален феномен, провъртеника, е най-величествената каменна кула. Има дупка на върха си, магнетично око, през което по време на лятното и зимно слънцестоене преминават слънчевите лъчи. Смята се, че в древността мястото е служило за древна обсерватория. Природна забележителност Струпаница представлява струпване на огромни скални блокове с формата на кубове или паралелепипеди, разхвърлени на десния бряг на река Искър. Речното корито е дълбоко врязано сред дебели варовици, които образуват скални венци с отвесни стени. Тектонски гребен Калето е уникален природен феномен с дължина от 750 метра, с удивително разнообразие от гигантски геометрични скални форми, образувани от варовити пластове. Забележителни скални образования върху огромни каменни блокове образуват каньон. Каменната река се извива сред величествените форми, образувани от физическото изветряване и разломяването на скалите. Геоложки феномен Куклите впечатлява със скалните си образования, наричани Сфинкса, Портата, Бучката, Замъка, Петела. Скална арка Дупката е една от най-красивите в България. По импозантност, атрактивност и внушителност тя съперниче на чудните мостове в Родопите. Под нея минава река Вит. Пещера Съева дупка е сред най-красивите пещери у нас. Пленява с изобилие от багри на сталактити, сталагмити, сталактони, хелектити и дендрити. Най-големият сталактит има обиколка от 60 метра, дълга е 205 метра, а под нея тече река. По време на Второто българско царство, 12-14 век, е изграден голям манастирски комплекс, известен като Карлуковския манастир. От него е запазена само църквата Успение Богородично, паметник на културата с национално значение. Предполага се, че е изографисана от майстора на Боянската църква край София. В близост са запазени и днес скалните църкви Света Марина и Свети Григорий, изградени върху непристъпни скални площадки. Земята край Златна Панега пази уникални археологически находки от преди 3000 години преди новата ера. Най-изящното съкровище, намирано у нас, е открито случайно край град Луковит. То е съвършен образец на тракийското изкуство от 4 век преди новата ера. Луковитското сребърно съкровище е открито през 1953 година край град Луковит. Като повечето стари съкровища, особено тракийските, то е намерено случайно по време на земеделски работи. В един голям керамичен съд, който се открива по време на Оран, ритуално заровен, това е много важно да се отбележи, са намерени над 200 предмета с уникална художествена и културна стойност. Сред намерените предмети можем да отброим пластики, апликации за конско снаряжение и няколко вида съдове. Купа, различни фиали, има също така и няколко кани, 4 на брой. Някои от орнаментите са подсилени с златна украса. Златото придава ритуален характер на тези съдове. Може би именно този момент ни дава възможност да определиме, че тези съдове имат и ритуален, освен ежедневен характер. Струва си да се спомене, че уникална е украсата на едната от каните. Тя е покрита с издължени оволи, лотосови цветя и брашлянови листа. Подобна украса не е срещана в друг паметник от тракийското изкуство, в нито едно друго съкровище, което е намирано по нашите земи. Така също има изображения на конници, които са много характерни за тракийското изкуство. За своето време, в епохата на античността, те са изпълнявали социална и религиозна роля, тъй като изкуството, още от най-дълбока древност,
има функцията на идеологически апарат. То придава тази сила, която властта се нуждае да трансмитира към обществото и по този начин укрепва представата за божествения произход на властта. Няма друго място в България, където се усеща толкова осезаемо величието и силата на природата. Това е място за утоляване на жаждата от приключение и екстремни изживявания. Първият в България геопарк, Карлуковски карстов комплекс и крайпътен ландшафтен парк Панега се намират край град Луковит. Това е място с особена целебна природна енергия, извираща от каньона сред геоложки, геоморфоложки и палеонтоложки обекти. Геопаркът има естетическа и културно-историческа стойност. Природните дадености в каньона Котлен и в едноименния прилежащ циркус са красиво разточителство, воден блясък, сочна зеленина, природни енергии и жизнен биотип, изградена туристическа инфраструктура. Местността Котлен е най-ясно изразеният и впечатляващ стар мяндър в България, наричан Старицата. Тесни екопътеки се вият край величествените скални форми, чудни картини и прохладни вирове. Това е място за насищане на сетивата с красота, прохлада и величие. В общините Луковит, Ябланица и Червен бряг са изградени екопътеки с мостчета, беседки и дивни кътчета за пикник. Те преминават през защитените зони на общоевропейската екологична мрежа Натура 2000. Пътеки лакатушат край река Златна Панега и преминават през каньона край село Реселец. Пешеходни маршрути отвеждат туристите до върха на планината Драгоица. Реките и язовирите са пълни с риба. Природният феномен Нановско блато е красиво карстово образование с водна площ от 20 декара. Това е място за риболов през цялата година. То е известно на страстните рибари. Над 30 вида риба могат да бъдат уловени. Едно от най-живописните места е Рачковия вир край село Ъглен. Реката ви потапя в невероятна хармония и тишина, споена с неустоимо изкушение за риболовците. Поминъкът на местното население е свързан с богатството на земята, животновъдство и земеделие. Векове наред хората са отглеждали сладък воден лук и са създали свои неповторими празници. Ден на дините, празник на Реселешкия лук, Петровски оброк, празник на Свети Дух. Това е място, на което ще ви нагостят с ястия по стародавни рецепти. Пролет, лято, есен, зима. Всеки сезон е прекрасен и носи своето очарование. В долината на феномените всеки ще намери своето преживяване. И любителите на екстремните спортове, и търсачите на уникални забележителности, и ценителите на историята, и почитателите на кулинарните празници и хубавата кухня. Край Златна Панега може да уловите ароматите и цветовете на земята, вдъхновила едни от най-красивите творби на ненадминатия майстор на българското хоро Дико Илиев, роден в Карлуково. Един истински шедьовър на народното творчество, песента за луковитските моми, обикаля и днес световните сцени в обработка на великите български композитори Добри Христов и Петко Стайнов. Магията на Панега е отправната ни точка към величието на земята. Вярно, че връзката с природата е нещо лично. Но когато се изправиш пред очите на карстовите феномени, гмурнеш погледа си в дивната зеленина, потопиш нозете си в хладината на реката, усещаш, че можеш да твориш красота. Дъхът ти спира от изненада и възторг, а след това имаш сили да дишаш в спринта на големия град. Магията на Панега вдъхнови един български художник, илюстратор и автор на приказки да сътвори логото на новата туристическа дестинация – Венелин Вълканов. Наричат го принцът на приказното. Магията на Панега трябва да съдържа в себе си два елемента. Това е магията и Панега, което всъщност е мястото, където се намира тази магия.
В българския фолклор, в българските легенди и митове, магията винаги е свързана с образа на жена. Това са русалките, самодивите, весталките и всички други митологични образи, които изобразяват магиката. Магията на Панега, което символизира реките, планините и женския образ в рода на това момиче, което е във втората част на символа. Магията на Панега – един невероятен български оазис на дивата природа, близка туристическа дестинация, на 100 км от София, 55 км от Плевен, 60 км от Ловеч. Магията на Панега. Филмът е изработен по проект Магията на долината на Панега, маркетинг на туристическа дестинация Луковит, Ябланица, Червен бряг, който се осъществява с финансовата подкрепа на Оперативна програма Регионално развитие 2007-2013, съфинансирана от Европейския съюз чрез Европейски фонд за регионално развитие.